В момента на заснемането на това видео, фитнесите са затворени, повечето хора работят от вкъщи, а коледните празници чукат на вратата. На всички ни е ясно, че тази ситуация е рецепта за покачване на килограми и заседнал начин на живот. В днешното видео ще ви запозная с три грешки, които дамите допускат с тренировките в домашни условия. Грешка номер едно е тренировки всеки ден. Като това може и да не е грешка, но зависи за кого става въпрос и как ще изпълним този план. За повечето жени, особено начинаещите, това е доста нереалистична цел и в предварителните разговори, които провеждаме, една голяма част от дамите са ми споделяли следното нещо. През първата карантина те са започнали да тренират, като преди това по-скоро не са тренирали. И понеже, както споделих и описах ситуацията, която беше преди няколко месеца, такава е и сега. Знаем, че в момента живота ни е доста по-заседнал от обикновено. И от една страна, жените искат от никакви усилия да минат на всички усилия. Понеже нямат опит с тренировките, те решават да тренират всеки ден. Като същите тези дами, в момента на разговора вече не полагаха тези усилия. Тоест наблюдава се една крайност на трениране всеки ден за няколко месеца, което може да доведе до резултат, може и да не доведе до резултат. Но това не е толкова важно, защото не е постоянно. А най-важното е постоянството и да тренираме целогодишно. Като решението на тази грешка според мен е да изберете брой тренировки на седмица, които съвпадат по-добре с вашия начин на живот. Особено ако говорим за жена, която не е тренирала досега, да започне с 3 до 4 тренировки в домашни условия, според мен е супер старт, като разбира се, може да полагате всекидневни усилия да бъдете просто по-активни. Ще споделя накратко една стратегия, която работи доста добре за мен. Направил съм си аларми, чрез които имам периоди на работа и периоди на почивка. Като вие може да си изберете час, по-скоро период на почивка и работа, при мен тези числа са 25 минути работя, 5 минути почивам. Съветвам ви също така да се разпишете няколко активности за тези 5 минути или 10 минути, колкото сте решили да си отделите, които да знаете, че ще правите, а не да дойде този момент и да се чуете какво точно да правите. Мога да ви дам някой пример. Може да правите клекове, ако имате фоум ролер, може да се масажирате с него. Например, аз нещо такова правя. Може да разтягате, може да танцувате, бъдете изобретателни, просто се дръжте по-активни. И ако приложите тази стратегия, по този начин вие ще сте по-активни, да кажем с примера 25 минути работя, 5 минути почивам, се събират 10 минути активност на час. За 8 часа това са 80 минути активност, което е доста добре, всекидневно, не изисква много от нас и е лесно за приложение. Грешка номер 2 е често комбинирана с грешка номер 1, а именно различни тренировки и липсата на план и структура. Обикновено, както споделих по-рано, особено ако жената избере стратегията да тренира всеки ден, тези всекидневни тренировки идват от Instagram или YouTube, така наречените 5-минутни, 10-минутни тренировки, които със сигурност са по-добре от нищо, но ние знаем, че когато тренираме, искаме да постигнем желани адаптации в нашите мускули. Когато нашите усилия са различни всеки ден, да, може да е интересно, но резултатите не са толкова добри, колкото могат да бъдат. Често такъв тип тренировки включват повече кардиоупражнения, отколкото упражнения, които да тонизират и стимулират нашите мускули. И така става, че жената полага усилия, но резултатите не са такива, каквито желая, не ги измерва по някакъв начин и това е отново рецепта да се откаже в един момент. Решението на този проблем е да имате план или структура, към която да се придържате. Като ако сте решили да правите някои от тези тренировки, както споделих по-рано, по-добре е от нищо. Но си изберете, да кажем, 3-4 и си ги правете всяка седмица. Тоест, нека да има това постоянство и се опитвайте да бъдете по-добри в усилията, които полагате в момента. Ако не знаете как да тренирате в домашни условия, то долу може да намерите линк към нашия видеокурс за тренировки в домашни условия. Последната трета грешка е насочена към дамите, които преди да затворят залите са тренирали в фитнес и в момента им се налага да тренират в домашни условия. А именно неправилната нагласа, която води до недостатъчни или неадекватни усилия. Какво имам предвид? На една част от дамите тренировките в домашни условия им харесват много. Оборудвали са се добре, имат си някой друг дъмбел, ластици,
постелка и могат да се натоварят доста добре. Даже са ни споделяли, че се изненадват колко добре могат да тренират в домашни условия. Но на друга част от жените изобщо не им харесва да тренират в домашни условия. Натоварването не е било същото, скучни са и абе не е същото като фитнеса. Това са ни го споделяли доста често. Според мен разликата между тези две групи жени, която описах, е по-скоро нагласата. В момента пред вас стои изборът дали да тренирате в къщи или да не правите нищо, понеже тренировките в домашни условия са неефективни. Както споделих по-рано, на всички не е ясно в каква ситуация сме. Така че според мен опция 2, а именно да не правим нищо, защото домашните тренировки не стават, не е опция. Според мен решението на този проблем е да промените своята нагласа, да засилите своето желание и да гледате на домашните тренировки като инструмент. Замислете се какво ще се случи, ако решите да не тренирате. Поставете тези мисли зад вас, за да ви бутат напред, а не да ви спират. Не подценявайте домашните тренировки, изберете подходящи вариации на упражненията, а сега ви оставям с едно видео, което бях направил по време на първата карантина, с 10 техники, чрез които може да затрудним тренировките в домашни условия.